Знаете ли кой е човекът, който е разделил Червено море? А знаете ли кой е избавил Божият народ от египетско робство? Кой е най-кроткият човек, живял някога? Днес ще ви запознаем с Моисей. Здравейте! Ние сме екип Hope for People, надежда за хората. Днес сме приготвили един клип, който е свързан с живота на Моисей и ви пожелаваме приятно гледане. В египетската история Моисей е първият човек от друг произход, който е щял да стане принц на най-голямата, най-богатата и най-мощната държава по това време. Той е щял да стане наследник на Рамзес II, за когото се говори като най-великия, най-прочутия и най-могъщ египетски фараон, великия праотец. Но Моисей отказва, тъй като не е искал да се покланя на други богове, освен на Израилевият Бог. Заплашили ли са го, че ще загуби короната? Предупредили са го, че ако упорито се държи за вярата си, принцесата ще се откаже от него. Но той бил непоклатим в решенията си да не се покланя на друг бог. А ти, как би постъпил? Червено море. То е едно от най-предпочитаните морета в света и едно от най-топлите и посещаваните морета. Моисей не е плувал в него, но го е разделил на две, за да може евреите да преминат през него. Това е чудо! Дори и ние не можем да си го представим как става. На пръв поглед, това огромно и безкрайно море се разделя, за да може да премине Божият народ. В този момент е включен и в новия филм на Ридли Скот «Изход. Богове и крале», който твърди, че дава по-реалистична версия, която обяснява разделянето на морето с цунами, предизвикано от земетресение. Доктор Паркър, който е бивш главен учен на Американското национално управление по изследване на океаните и атмосферите, обаче не е съгласен с тази интерпретация. Той пише в Wall Street Journal, че при цунами водите могат да се отдръпнат само до 20 минути, което не би било достатъчно за народа на Израел да премине. Освен това, Моисей не би могъл да предвиди земетресение. След като евреите бягат от Египет, им предстои пътуване из пустинята. Цялото им пребиваване там поражда ярост, непокорство и роптание в сърцата им. За тях Бог казва, че са твърдоглав народ. Като водач на такъв твърдоглав народ, Моисей е обявен от Бога като най-кроткият човек, живял някога в човешката история. Планината Синай, която се намира в днешен Египет, е втора по височина на Синайския полуостров. Там Моисей прекарал 40 дни с Бога без да слиза. На никой човек не бе позволено да се изкачи с Моисей там, нито да се доближи до планината по време на отсъствието му. Библията казва, че когато слязал, лицето му светеше и народа не можел да понесе тази светлина. Затова Моисей си сложил покривало. Той е единственият човек, който някога е светил с Божията светлина. Всъщност, Моисей символизира Исус Христос, който скри своята божественост в човешко естество. Ако беше дошъл в божествеността си, нямаше да намери достъп до хората в грешното им състояние. Моисей бе символ на Исус Христос, когато ходатайстваше за народа пред Бог въпреки греховете им. По същият начин Христос ходатайства за нас. Дори като достоен водач на Божия народ, за когото Бог казва, че не се е издигнал друг като него в Израил, комуто цел е била да влезе в обетованата земя с народа. Моисей не успява да влезе в нея, поради непослушанието си към Божията заповед. Когато Моисей умря, сам Господ го погреба с ангелите си. Но там не остана дълго. Самият Христос, придружен от ангелите, повика спящия Моисей. Той е първият човек, когото Бог взима на небето, като с това иска да символизира възкресението на мъртвите
заспали с вяра в Христос. Не е очудващо, че този верен на Бога мъж е високо поставен и уважаван от всички християни, юдеи и мюсюлмани по целия свят. Несъмнено Моисей бил пророк, който извършил велики и вдъхващи страх дела. Той позволил на Бога да го използва по могъщ начин. Моисей бил обикновен човек. Подобно на пророк Илия, Моисей бил човек като всички нас. Моисей се е сблъсквал с много от проблемите, с които и ние се сблъскваме в днешно време. Самият Моисей ги преодолял успешно. Искаш ли да знаеш обаче как? Обърни внимание на 3 от неговите забележителни качества, които той е притежавал и имал. Моисей е бил един от най-кротките хора, живели някога в цялата библейска история. Моисей е имал огромно търпение. Търпение, което е проявявал към всеки един човек. Моисей е бил един от най-великите лидери, живеели някога в цялата библейска история. Ако искаш да гледаш още интересни факти и клипчета от нас, харесайте ни и ни споделете, за да може да бъде по-широко разпространено видеото, което гледате.